Здравейте, приятели! Днес с моите невероятни художествени умения ще се опитам да ви нарисувам от какво се състои една шаранджийска линия и как правилно да си изградите монтажа и линията, така че те да бъдат безопасни за рибите. Така, на първо място започваме с поводът, който имате с куката. Ето така, ще го нарисувам, за да се вижда по-лесно. Куката е рисувана обратно. На нея най-често имате или царевица, или протеиново топче, което е свързано с коса. След това имате едни 25 см монтаж, дължина на повода. И има два варианта вече ето тук. Единият е да използвате safety clips, който е доста чест. Се опитаме така да го нарисувам малко странно, но мисля, че ще ме разберете. Това е safety clips, на който се закачва ловото посредством система от вирбели. Другият вариант, който можете, е да използвате inline лово, през което лово директно преминава вашата линия и ето тук с една бърза връзка, която потъва в него, се свързва. Предимството на тези два варианта е, че основната им идея е да освобождават ловото при късане на линията. Safety клипса може да освободи ловото дори когато то попадне в някакви треви, закачки или рибата мине през някакво препятствие. По този начин ловото, когато някаква сила го дръпне посока навън, то се изнизва тук от клипса и пада свободно в водата. При сейфти клипсът се получава този ефект, идва малко нежелан, когато използвате PVA турбички, когато ги завръзвате тук за куката, ги закачвате, защото при цопване във водата много често може да ви изпадне уловото, когато имате PVA турбичка отпред. И загубите на лово са доста големи тогава. Затова, когато аз използвам PVA турбички, често си използвам и инлайн лово, което е тук отгоре, има една противооплитаща шлавка. И при него падането, при цопване във водата, няма как да се изгуби ловото. След този safety clips най-често се използва около 1 метър lead core. Това нещо е от порядъка на 1 метър. Тук ще го нарисуваме 20 см повод, примерно. Lead core-а, неговата цел е да държи линията ви плътно на дъното, без тя да се люлее напред-назад от течението във водата. Лид кора представлява плетено влакно, като сърцевината му вътре е или уловна, или от така наречения тип chain core. Chain core-ът не съдържа улово, то е една месингови такива като веришка, като синджирче, ако щете златно. Синджирче, точната дума е синджирче. Което синджирче заема много по-добре релефът на дъното и се слива с него. Това е неговият плюс и другия плюс е, че не съдържа олово, за разлика от стандартния lead core. Разликата в цената не е много голяма, съветвам ви да си използвате chain core при нужда. Така, следващата част идва, където съединявате лид кора с вашия шок лидер, ако използвате такъв, или към основното влакно. Много честа грешка е ето тук да се постави вирбел или бърза връзка. Това нещо е тотално грешно, защото ако скъсате линията си някъде нагоре, например тук, тази бърза връзка остава на вашия целия повод и
това нещо, ако го захапе риба, заедно с уловото, остава в нейните уста. Тоест, уловото трудно ще се изхлузи тук от бързата връзка, или ако е инлайн, изобщо няма да може да се изхлузи, което ще доведе до много сериозни разкъсвания в устата на рибата от куката. Когато тук нещо, трябва да се използвате обикновен възел с клюп. От тази страна на основното влакно също се използвайте възел и се старайте той да бъде максимално тънък. Дори свалете си ловото назад, пробайте го дали ще мине тук през този възел, дали ще излезе свободно от него. Това нещо е много важно, моля ви, спазвайте го, за да може да оцеляват рибите при късания. Често се случва да скъсаме някъде във водоема, ако монтаж ви е направен както трябва, то няма да има никакви проблеми рибите с него. Стигаме до следващата част. Както ви казах, някои от вас използват шок лидери, снек лидери. Други от вас директно пък свързват тук основното влакно. Значи, единия вариант е да използвате шок лидер. Дължината на този шок лидер е от порядъка на 9 до 10 метра. Шок лидера представлява или монофилно, или плетено влакно, което е по-дебело и по-здраво от основната ви линия. Неговото предназначение е да поеме първоначалното голямо натоварване, когато замятате, което натоварване при нормални условия би скъсало нормалната ви линия. Сиреч, трябва да сложите някакво влакно, което не може да скъсате при хвърляне. Често се използва плетено влакно, защото то е с по-тънък диаметър, но то пък много лесно се прерязва от миди и някакви камъни, ако имате по дъното. Ако имате такива условия, най-добре използвайте някакво дебело монофилно влакно от порядъка на 0,55-0,65. Такова влакно, например, е Катран Брутал. То устоява много на такива условия трудни и няма да ви скъса линията, когато се въргаля по дъното. Тук малко навлязохме в една друга категория. Както ви казах, има шок лидери, има и така наречените снек лидери от английски. Снек означава закачка. Означава закачка и снек лидерите се използват именно в такива условия, където има различни по тип закачки, има миди, както ви казах, има и остри камъни. Разликата между шок и снек лидер е, че единствената цел на шока е да ви поеме натоварването от първоначалното хвърляне, докато снек лидера той е много по-здрав и по-дебел и ви служи като предпазител на линията, когато тя се въргаля е тук по дъното при отворените миди, черупки и така нататък. И това влакно, както ви казах, по-дебело от порядъка на 0,55, трудно може да бъде прерязано от тези миди. Когато използвате снек лидер, неговата дължина може да бъде между 10 и, да речем, 30 метра. Дължината на шок лидера е от порядъка на 8 или така наречените две дължини на въдицата до към 9 метра. Много хубава деветка направих. Когато имате 30 метра снек лидер дебел, то много трудно ще го изхвърлите от ръка това нещо, затова тогава най-често се нанася с лодка навътре. Идва момента, където трябва да съединим основната ви линия с шок или снек лидера. Ето, ще нарисувам една прекрасна въдица с макара и водачи. Това нещо се съединява по... Има няколко различни възела. Аз лично ползвам популярния Олбрайт възелът е един доста хубав и лесен възел, който става доста компактен и може лесно да бъде на вид върху макарата, за да като позволява при хвърляне влакното да не се закача в него.
Основното неговото предимство е здравината и ниския му размер. Как се прави Олбрайт възел? Ще опитам да ви го нарисувам. Вземате си шок лидера. Ето така да речем, от тук идва. И правите един ето такъв клюп. Вземате си другото влакно и го прекарвате да мине от долната страна, да речем. След което с това влакно започвате да правите навивки около шок лидера ви. Правите 7-8 навивки и го изтегляте да мине от същата страна, от която е влязло, сиреч отдолу насам. След което хващате ето тези двете влакна, хващате и тези двете влакна и ги опъвате навън. По този начин тези навивки се стягат и се получава един компактен възел ето тук на края на влакното. Хубаво е да го увлажните този възел, ако използвате монофилни влакна, защото при това стягане влакното много се загрява и това може да ви компрометира възела и да го отслаби. Мисля, че това бяха важните неща за шаранджийската линия. Ако имате нещо да ме питате, на разположение съм по всяко време, мога да дообяснявам. Надявам се да съм засегнал всичките основни неща. Благодаря ви, че изгледахте това видео. Ако ви е харесало, абонирайте се за канала. Въпреки моите грозни рисуваници, ще се старая да ви бъда максимално полезен и да ви обясня всеки един елемент каква точно работа изпълнява. Благодаря ви отново. Аз бях Михаил Петков от CarpModule. Лек и успешен ден!